Температурата на самата Земя се покачва и Земята почва да става болна. Затопляне на Земя по цялата Земя, което е причинено от хората. Когато температурата на Земята се повиши, а някои хора изкопават въглища, петрол и други неща и се качват въглеродните диоксидчета. И това не е полезно за нашата, защото те се събират във въздуха и топлят нашата Земя. Защо е дигнала температура? Защото заради много метанчета и диоксидчета във въздуха. Ами освен диоксидчетата, метанчетата също се натрупват горе. И става някак наоксид, много топло. Те как се топлят Земята, знаете ли? Защо е правят? Събират, защото са се претрупали във въздуха. Те откъде са започнали? Винаги ли са били толкова много в атмосферата? Ние ги изкарваме, тъй като те всъщност ги има и в полезните изкопания. Задържат топлината и после около Земята и после така всичко остава много горещо. Когато караме прекалено много коли, прекалено много фабрики. Температурата се покачва, защото от 1850 година има така, започват да откриват машините и така от тогава започват да замърсяват природата изцяло много по-бързо, отколкото преди. И затова трябва да спрем глобалното затопляне, защото дори в момента се топи сигурно някой ледник.